Здравей! В момента се намираме в Пловдив. Както аз съм дошла тук, така ви предизвиквам и вие да не чакате събитията да дойдат при вас, а вие да ги търсите, защото това са много удобни моменти, в които можем да служим, да раздаваме книги. По какъвто и да е било начин, всеки има своите таланти и дарби. Като българи сме доста благословени. Ние се здобиваме с една писменост, но тая писменост има една много по-възвишена цел, отколкото да комуникираме само помежду си, нали, на някакво базово ниво. Приятели, от Матей 28, 19-20, може всеки да си го прочете вкъщи. Затова аз съм тук, защото тази мисия, която ни дава Исус, просто трябва наистина да осъществяваме. Вкъщи не става, трябва да сме на място. Нашето дихание е връзката с Бог, да, но диханието ни е също и опитностите, които придобиваме, нали, чрез него. Затова бихме ви призовали към това да излезете по-често на бойното поле, за да имате още повече преживявания с Бог. И там, където сте, защото времето е сега. И кога? Ако не е сега. Да. За нас като българи. Най-важно е личната опитност на всеки един с Бог. Има всякакви хора по този свят, както знаете, всички сме различни, затова Бог ни обича толкова много. Това, което мога да разкажа, нали, лично като опитност, това, което, нали, преживяваме, че може би имаме една отговорност към Бог. Много често замислям на това здравето, което Бог ми е дал. За това, че имам 2 ръце, 2 крака, че съм адекватен доколкото мога и че Бог ме благославя всеки ден с нови сили. И съответно най-малкото, което трябва да направим, е да прославим името му с телата си, а именно да разпространим вестта му сред хората, които не го познават. И е голяма отговорност към хората, които знаят истината, да разпространят между всички останали. Да, ние имаме дълг, като вярващи хора, трябва да разпространим, да помогнем на хората и мисля, че се нуждаем от млади хора, така че призовавам ви, всички ви призоваваме, действайте, защото сега е времето. Време на отговорност към самите нас, както ти каза, но нека да си даваме сметка, че ако започнем да живеем с Бог, ще имаме дял в съдбата на всички тези хора, които минават така близо до нас. Може да се обърнете към тях, не чакайте, а действайте, защото сега е благодатното време и имаме уникалната възможност да служим на Бог. Добре. Ей, там? Амин. Амин.